Дами и господа, днеска последния влог. Последния плаш. За влоговете. Кога преди си влогвал плаш? Никога. Едната? Другата? Това е буквално Данчо. Третата? Отлично си. Welcome to the good life. Какъв е този стол? Торт ще е тук. Дани, аз взимам малко торт. Ей, на този плаж ходим с тия майкове, сака. На този плаж винаги си не ходим. Соня камъни или не? Не знам и с свилено. Няма камъни. Окей. Тая торта седи в колата от няколко дена. Буквално фъкът много добра. Чери бе, мери. Аз вчера я изядох цяла. Бери майчери. Сам я изяде цяла. Не бяхме взели цяла и на тях момчета им оставих малко. И да. Бери майчери. Я направихме на каша и цяло. Once on a wave, a surfer gets a faraway look in his eyes, perhaps responding to man's instinct to return to the sea. Дайте ми челата. Обича да ти на бички или мъж? Брат, не е смисъл, не. Това е реал въпрос. Няма смисъл мъжа, ще знае, нали, да не стиска много, да не такова много и доста болят. 3:28 a.m. Докъсно на PlayStation и ми вика, че до туалета като отидаш до света и аз те хващам, нали? А как те експлозка? И бях принуден през терасата, защото майка ми щеше да ми се накара много хубаво. Аз чух, на че следващия на ден. масата се е изпикала, не през Не, терасата. през Пацо, терасата. пацо, Как се изпиля на масата, бе. И просто усетих как се чува нали долу на почките и гледам един човек как се обръща и така. Не се смей! Покажа на хората. Чай, ще се смуча още. Давай, смучи докато можеш още. Давай. Поздравяхме всички, защото имаше на центъра имаше някакъв концерт на Дара и на Графа. И много хора се бяха събрали такова и супер весело такова, пинали. Поздравяваме хората за много години, ама те не... Пинали, брат, нищо не сме след И такова. Ние поздравяваме белите хора, такова. Белите хора? Не и черните, Само белите хора ли поздравяваме? И те накраят като все едно сме им откраднали чашата с мляко, брат. И Какво? такова. Брат, виж ми горната уста не е спаднала. Те да го е изулила някоя посла. И само един път се видяхме с едни мангали. И те ни поздравиха за нова година. Те Да. Ево. Ние ги поздравихме и те Ево. казаха и на вас за много години и толкова много се радахме. Аз така му тогава циганите са истинските хора. Някои майки с децата гледат и бащата гледат някакво такова. Все едно едва ли не си им казал нещо лошо, брат. В смисъл, ние казахме за много години, смисъл. Не знам дали пак ще се види, ама мен не май бе. Сега рано хора ли просто? Да. Докато мангалите са истинските хора, брат. А пък на... Ако искаш да си сериал, бъди джипси, смисъл. Да.